Това е Баненското езеро. Тези тук купчинки са сметище вече обрасло. С гуми на трактори се виждат. С пластмасови боклуци. Ето и там купчинки вече обрасли с гуми. Тук вече има строително сметище, което е обрасло. Тук може да видите бетонни елементи пак. Тук го бутат дупката. Ето пак бетонен елемент. С редуктори бетон. Огромна купчина. И нататък е някакви по-дребни.